Хайде, давам ви техника днес за премахване на чужда негативна енергия. Слушайте внимателно и споделяйте това видео, като напишете под видеото накрая така да бъде. Морска сол. По възможност на по-едри кристали. Кутийка от кибрид. Ето тук съм сложила по-едри кристалчета, обикновена кутийка от кибрид. Слагате тази кутийка от кибрид 3 нощи под леглото ви. Ако под леглото ви няма пространство, на леглото където спите, оставете го до главата си на нощното шкафче. Кутийката със султа до вас или под леглото ви 3 нощи. На 4-тия ден изваждате кутийката на султа и проговаряте словата над нея. Мат соль, тъй сильна. Мат соль, тъй вълна. С мой сменя все плохое. Остав мне мое родное. 3 пъти изговаряте заклинателните слова и изхвърляте солта на течаща вода. Споделете това видео и напишете така да бъде в коментара. Всичко лошо ще избяга от вашия живот.